Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща. Георги Додников се интересува от това каква е ролята на доктор Хелмут Марко в Red Bull и каква е разликата в отговорностите между него и Кристиан Хорнер. Доктор Марко е съветник на Матешиц, т.е. на големия бос на компанията Red Bull и всъщност отговаря за цялата автомобилно-спортна програма на Red Bull пред големия бос, пред човека, който ръководи компанията Red Bull. Доктор Марко има много специфични функции в контрола над самия отбор, както в развитието на младите пилоти, така в връзките, които има отбора с школите, които изграждат млади пилоти. И всъщност цялата програма за развитие на млади пилоти е пряко под негово ръководство. Докато Кристиан Хорнер е човека, който ръководи отбора пряко на пистата. Смисъл, рейс инженерите, стратегията, развитието на автомобила, работата с Едианю и всички тези неща са в прерогативите на Хорнер. Хорнер си е шефа на отбора, който се явява на сбирките тогава, когато се определят правилата, тогава, когато се водят споровете за едно или друго в Формула 1. Марко стои настрани. В някаква степен Марко дава, как да кажа, едно особено медийно влияние има върху представянето на Red Bull в света, защото той дава интервюта, нагнетява обстановката или намалява напрежението, което по-редко се случва. Но Марко има много специфични функции вече вътре при управлението, най-вече на пилотите. Там той буквално може да вземе инициативата и да промени решение на отбора в дадена конкретика за действията на пилотите. Значи, според мен, най-яркият пример в това отношение беше Турция, тогава, когато Себастиан Фетел и Марко Евер се сблъскаха пред очите ни и когато Кристиан Хорнер в първото си интервю каза, че вината е по-скоро на Себастиан Фетел, малко по-късно дойде доктор Марко и каза, че вината е поне 50-50, да не кажем, че е повече на Марко Евер. След това позицията на отбора постепенно започна да се променя и приблизително същата беше картината след онзи инцидент в Баку между Макс Верстапен и Дани Рикиардо, когато се удариха при влизането в първия завой, когато пак доктор Марко застана на страната на Макс и оттам нататък вече позицията на отбора бе в тази посока и съответно това беше много важен елемент в напускането на Даниел на отбора. Така че Марко има тези функции по-скоро да дава политическата линия на развитие на отбора по отношение на работата с пилотите в най-голяма степен. Марко не се бърка в техниката, Марко не се бърка в някакви други конкретики в работата с спонсорите, да речем, или тези преговори, които се водят с Honda, с интеграцията на задвижващата система до миналата година, или споровете с Renault. Той просто може да налее малко масло в огъня, защото езика му е много остър. Той е от поколението на Ники Лауда. Лауда в една малка, не малка степен, впрочем, изпълняваше подобна роля в Мерцедес. И те са откровени, директни, абсолютно по-малко се съобразяват с политиката, с така балансираността на някои други шефове във формулата. Те са си директни, пилота за тях трябва да е пилот и в крайна сметка Марко естествено защитава и тези момчета, които са от школата на Red Bull, защото отговарял за тях и тук също има една логика, която трябва да се следва сега. Окей, той харесва Перес в момента в някои състезания, но го харесва до толкова, доколкото той помага на Макс. Защото Макс е този, в който те са инвестирали, но сега с ангажимента на Перес отбора като цяло е на по-високо ниво и това е добре. Но наистина особена фигура е много, много сериозна фигура в същото време, защото често пъти се вижда как Хорнер не може пряко дори да се противопостави на това, което казва Марко, защото Марко е Матешиц, Марко е големия шеф. Така че нещата са много особени. Не съм съгласен с много от крайните мнения за това, че той е, твърде,
твърде груб или нещо подобно, просто той си от оная школа. Бърни Еклстън също често пъти има подобен тип изказвания, поведения като Марко, защото те са си от онова време. Те са приятели, между другото, точно от 70-та година. Така че нещата са много, много дълбоки. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.